Община Омуртаг от тази сутрин е в частично бедствено положение заради безводие. Как се стигна до тази ситуация и какво следва от тук нататък? Очакваме сега да ни каже репортерът Пламенка Тонева. Добро утро! Добро утро! Намираме се в квартал Запад в град Омуртаг, където преди минути пристигна и първата водоноска, която в следващите дни ще подпомага хората с вода тук. А иначе проблемът с водата в общината е от години. По думите на местната власт, най-критична е ситуацията в края на лятото и началото на есента, когато липсата на валежи е най-осезаема. Затова от юли насам е въведен воден режим. Домакинствата разполагат с вода едва по няколко часа на 3 дни. Хората тук споделят, че изключително трудно се живее без вода. Какво още казаха от местната управа? Нека да чуем сега. Направихме обследване и технически проект за града. Оказва се, че вътрешната водопроводна мрежа е амортизирана. И загубите са от порядъка на 80-85%. За сега частичното бедствено положение в община Омуртаг е обявено до края на седмицата. Водният режим в Омуртаг продължава, но от днес до края на седмицата, както казахме, общо 5 водоноски ще подпомагат жителите на града с вода. В края на седмицата се очаква от местната управа да излязат с официална позиция, ако проблемът продължи, как обмислят да се справят с него, вече за по-нататък. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Пламенка Тонева, за обявеното от тази сутрин частично бедствено положение в община Омуртаг заради безводието там.